Баскетболистките на Монтана записаха пета поредна победа във втората фаза на женското първенство по баскетбол. Този път те надвиха отбора на Берое Стара Загора с 95-76. Впечатление направи отсъствието на някои от основните състезателки на Старозагорки, както и на старши треньора им Таня Гатева. Това е техен проблем, с какъв състав ще дойдат, с кои играчи ще играят. Те си имат техни решения, така че те си преценят да отсъстоят този състав. И за тиграйца, вижда, че момичета се играха, бориха се много и на моменти дори не надиграха и бяха равностойни. Може би някакво подценяване се получи в нашия отбор, като видяха, че няма да играят. И, нали, мислеха, че очаква лесен матч, но все пак момичетата, които бяха дошли тук от Бероя, си играха една част така и изиграха много добре втората част. Михайлов похвали за играта младите съпернички, но добави, че опитът на неговите състезателки се е оказал ключов за развоя на матча. Много голяма успеваемост от тройка, много лесно беше на пробиви надиграха деца, вика, ако бяха дошли с пълен състав, по-малко тройки може би щяха да ни вкарат и по-малко прояви щяха да направят, но лошо играхме в защита през първото по време. Второто по време смятам, че така бързо успяхме да вставим. Те натрупаха и фалови, неопитни, както сега в началото ни влизаше на тях всичко. Константин Боев, който води Берое в този матч, сподели, че е доволен от представянето на своя тим. Той добави, че не знае каква е причината за отсъствието на голяма част от основните състезателки на Берое и техният треньор. Единствено се зарадвах пък, че точно срещу един от много опитните и балансирани отбори в България, дори ето виждаме и толкова години в Драчевската и навънка, отбор тези млади момичета да покажат какво могат. Много има да се изисква още, разбира се, вижда се и по статистика, и по резултат, но въпреки всичко, аз специално не знам каква е причината, но съм много щастлив, че тези деца имаха шанс да поиграят. До края на мачовете в първата тройка Монтана и Берое ще се срещнат още два пъти на 6 и 10 април в Стара Загора.